Здравейте, аз съм Марко Лукяри, днеска е Гергьов ден, честит празник на всички именици. Иска да ви готвя, както е по традиция, агнешко. Айде да видим как се прави. Пускаме малко аспержи, в един тиган зехтин, масло, малко мащерка, сол и черен пепер. Аспержи ги сварим около 4-5 минути. Ще използваме класическо барбекю с свежи селенчуци, свежи поправки от градините на дерони. Ще мариноваме агнешко. Оставаме го така около 15-20 минути да поема малко барбекю сос. От времето на времето пак го мажем още да се събира от косовете на барбекю. Пускаме аспержи в тиган. Зеле в водата. Малко зехтин. Извадаме зеле, добавяме при аспержи. Спираме зеле с аспержи и продължаваме да сготвяме само агнешко. Масло, добавяме мащерка, розмарино, намаляваме го малко температура, го сваляме все малко да се почива. Сега почва да го аранжираме. Мащерка, розмарин, една хубава капка зехтин, пуска барбекю сос, редуцирана съвсем на малко. Довършим с хубави свежи поправки. Агнешко е готов от мен, Марко Лукяри. Пожелавам ви бон апетито!